Наистина ЦСКА високо позиционирана без топка. Отнема топката от Лудогорец. Тя е в Тобиас Хайнц. Удар от Хайнц, който се подхлъзна. Все пак Паниотов, воле на Паниотов. Слаб, неточен удар, макар че не беше чак толкова далеч. И много често провокира съперника Тобиас Хайнц. Сега прехвърля Серджио Пат. Тобиас Хайнц неточно. Още един солиден пропуск на Тобиас Хайнц. Не чак като онзи от бялата точка. Добра работа във въздуха от централния нападател на червените. Тобиас Хайнц възможност сега за Матиас Фаетон и спасяване на Светослав Вуцов. Близо час след началото на двубоя, най-накрая се налага и Светло Вуцов. Хайнц за Санян. Карясо. Тобиас Хайнц е включен от втора линия. Удар на норвежеца. Още един опит и пак спасяване на Вуцов. Ляво от него е Тобиас Хайнц. Норвежката комбинация не работи през този сезон така, както го правеше през изминалата кампания. Не атакува, но Лаус Каршем и превзе може би 30 метра. Подаване на ляво, където е Линцет. Пас и от Линцет. Интересно изпълнение на Тобиас Хайнц. Сян Петров за Лаус Каршем. Ето го отново Тибо Вион в полузащитата. Много добро разиграване на топката от червените. Тобиас Хайнц с удар, който е неточен. Нямаше засада. В тази неточност на Петров може да прозира и съвсем целенасочена стратегия от Александър Томаш, който може и така да е заявил пред своите футболисти, че те трябва да играят, старайки се да има къси подавания с по-малко изчиствания и всъщност. И тогава много се спекулираше, че Александър Томаш ще поеме червените. Оказа се спекулация, не се случи. Сега обаче се случва и не се случва добре. Тобиас Хайнц с левия крак, лек, точен и спасен удар.